сме всички. Ето, всички сме тук. Здравейте, сега отивам да се видя с стария ми клас. Седми клас, седми в. Отивам. Ще е забогачено, надявам се. Сега ще взема габито и отиваме към каскаш престижа, може би. Чакам габито. Хубаво, че се виждам, че ще го... Аха. Сега трябва да взем... Като в клипа на Селена Гомес, мака се кажа, че тя е много стара. Коя? Не е Round and Round. Round and Round. British English. Excellent! Excellent! Его пешо. Абе там, дето е една такава... Аааа! Това е пешо. Ви какво се снимаме, брат? Защото сме с класа вече. Ей го пеш. Пеш. Мария се... Тяна. Тя Бога и беше това никой не ги гледа. Няма за какво се притеснява. Пеш гледа матча. Не обръща внимание. Ето, вече си вътре. Айде, стига се снимай вече. Ей, като продължиш това по-хуб. На колко телефон е? Ей, просто... Поздрав за... Тони Найка. За Тони Найка! Хайде, но всички си за Ротор Федерати. Я поздрав майстото. Повтори го. Специални поздрав за Логан Пол, мене потенайте. Стой, се видите, постана с това момиче. Тръгваме си. Свърших точно и сега се прибирам. Ръчички, тупа-тупа, малички, тапа-тапа, ръчички, тупа-тупа, малички. Може да е малко късно, но отивам на зала. Тръгвам от залата. Спри го, Елия. Ще затворя вътре сама. Спри го. Спри го да е. Ето така виж. Оп! И го спираш. Ето така виж. Оп! И го спираш. Тук е така. И го спираш. Няма! Защо? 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 Еля! Това ще от мен.
за днеска. Харесайте, коментирайте, абонирайте се за мен. Елена се сърди. Дай туп! Дай туп! Жжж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 žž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